Здравейте, не съм го написал. Здравейте, църква! Аз съм в Хюстън и тук съм на среща с нашите апостоли. Времето, както виждате, е хубаво. Надявам се и вие да имате хубаво време в църквата. Благодаря ви, че изпратихте пастора тук да го видя, защото той представлява цялата църква. Тук сме с Деби. Деби, кажи хай. Здравейте! Ето го джазайката. Hello from all the Bulgarians from Texas. I love you guys. Това е Адри, която ни е настанила. Приятел от много години и това е нейното ранчо тук. Това е една плевня. И разбира се, Оги има най-хубавата стая, между другото, къде си Оги. Така че ще имаме чудесно време заедно за една седмица и това е на Адри тук новия камион, дето и го подарила дъщеря е. Така че още веднъж поздрави от Хюстън. И благословено време. Амин.